Йо, какво става, хора? Добре дошли в днешното видео. Както знаете, не съм качвал от много време с глас, но сега е времето да качвам. Сега днес ще играем Roblox. И ще потърсим някой хубава игра. Ето ми го името. Който иска може да ми стане приятел с мен. Приемам на всички поканите. Сега ще играем на Adopt Me. Не ми харесва. Искам да играем на на Broken. Да ще намерим някой човек, с който да сме поличали. Сега. Какво ли ще правим в Broken? Никой не знае. Абонирайте за канала с камбанката, защото знаете ли, че ако натиснете камбанката, тя ще ви качва, ще ви дава известие, когато аз качвам ново видео. И тогава вие ще може да го гледате и ще се забавляваме. И не мога да кажа къде живея, защото всеки иска, ама не. Защото може да се отворите Google и да потърсите. Ще си помисля, можем да направим фен среща, ама не знам кога. Защото така. Не знам кога, ако правим, ще направим след месеци. Защото вие ако отворите Google, може да видите аз къде живея буквално. Добре, казвам, не живея в София. И след няколко седмици ще направя Face Review. И ще ми видите как изглеждам. И аз ще решавам да снимам с приятели, мога. Имам Minecraft. Пишете долу в коментарите, ако ви харесва Minecraft да играеме, Roblox, Brawl Stars. Просто където в коментарите, аз изпълнявам, чета ги. Ама защото нямам лайкове и фенове, така става. Тази кола не ми харесва, затова взимам това. И е BMX май, не знам. Тези панели се запалят, може би, защото добре ще ви кажа къде живея. В града, в който живея. Ямбол. Чухте ли? Ямбол. Добре. Ага, вдигали ли сте предна гума в Broken? Защото аз не исках да се увелича спида и така. И видях, че има такова за предна гума и го натиснах и стана работата. Между другото, вие знаете ли, че добре ще кажа днешът. След 3, 2, 1 трябва да събера 1000 абоната. За да го кажа. Какво се е случило тук? Защо има стена от палатки? Добре, както и да е. Сам да кажа, че след аз може да се видите с мене в Ямбол ще направя фен среща, но не знам кога. Не ви лъжа, ще направя фен среща, не ви лъжа. Ще може да извикам един мой приятел
за да я направим и ще... Добре, аз съм малък. Това мога да кажа само. Малък съм, дете съм, не съм тинейджър. Ако ме чувате като тинейджър, не съм. Аз се опитвам, малко дете съм и се опитвам да си взема абонати. Защото ако нямам абонати, ще може и да си щия YouTube канала. И после вие ще ме търсите, ама няма да ме има. Не, сигурно се скачам до 1 милиард години. Или до когато вие ми кажете. Всичко тук ще бъде. Ой. Ай, сега ще отиваме на полет. Защото искам да леча за Саут Америка. Имах работа там да взема футболисти. И не съм богат в Roblox. Ако можете да донейтвайте ми Roblox, защото аз съм... да. Да. Който... Кой ще чува, бе? Някой чукане ще чува. Пилотската кабина. Лима. Киборската кабина. Глина. Фрина. Где ми е парашута? О май гад. Хора, чуйте, ще си издам адешът, ако стигнем 100 абоната. Добре, ако пишете в коментарите, мога да направя видео с Face Review и да си издам адешът. Не бе, няма си издам адеша, бе. Добре, но фен срещата ми ще я направя. На 1000 февруари от 50 часа. Не, няма да издам кога ще правя фен срещата, защото всички ще дойдете и ще чакате. Добре, ще издам адеша. Издадох си го, ако някой е чул. Ако не. Вие, добре, ще издам адешата. В Ямбул съм, живея и съм готов. В Ямбул съм. Ще кажа и ще кажа още малко. Бъгнах. Добре, хора. Не, няма да спрем клипа. Мога да снимам само 15 минути. Аз в момента играя от таблет, защото ми е много по-лесно от на телефон, защото от телефона е Можете да ми последвате TikTok-а. Не, аз нямам TikTok. За късмет имам нямам TikTok аз.
Какво си мислите? Нямам TikTok аз. Уи. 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 Точно фонтана. Изкъпаше. Мога да кажа едно нещо, това беше всичко от мен. Аз бях Милан. Лъжах ви. Не ви лъжа, не лъжа моите фенове. Това беше всичко от мен. Ай, чао. Но, няма чао. Продължаваме. Има още няколко минутки. Защото вие ме харесвате, знам. Браво, ръкопляскайте ми. Хора, мога да ви кажа едно нещо. Аз бях Милан. Ютуб тише. Това беше всичко от мен. Чао. Още 10 секунди. 10, 9. Това беше всичко от мен, хора. Това беше всичко от мен. Ръкопляскайте, жмете по кънките. Ай, чао.